Здравейте, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Сега един въпрос, който ни връща към близкото минало. Наташа Иванова, защо пастор Малдонадо не можа да продължи кариерата си в Формула 1? Защо се отказаха от бивши отбор на Рено от него и каква изобщо е от тук нататък неговата съдба? Значи, пряката причина за оставането му извън борда е свързана с прекъсването на неговото финансиране. Защото, знаете, Венецуела изпадна в една изключително тежка криза, а в цялата си кариера на пилот в Формула 1 пастор Малдонадо получаваше една много сериозна финансова подкрепа от националната петролна компания на страната. Нещо, за което в крайна сметка и опозицията, колкото и тя да е символична, скромна, недостатъчно силна във Венецуела, повдигне въпроса в парламента. Знаете, че страната е в изключително тежка криза, независимо от природните си богатства, че жените бяха помолени да не използват сашоари, за да не изразходват достатъчно количество ток. И на целия този фон нямаше как Малдонадо да продължи да получава своите средства. От друга страна, самото му представяне винаги е било доста спорно от гледна точка на резултатите, които постига, не толкова като скорост, колкото като постоянство, като ефективност, като начин на работа в конкретни състезания. Мисля, че бързината му никога не е била поставена под въпрос, но в крайна сметка във Формула 1 това е само един от многото компоненти, по които се оценява един пилот. Така че най-общо казано, финансовите причини спряха неговата кариера и във Формула 1, изобщо в големия автомобилен спорт, тъй като пък и имиджа, който той си създаде на пилот, заради когото инженерите тя по-бързо да развият автомобилите, просто защото правят нови много по-често, отколкото останалите, тъй че това също не му помогна. И така мисля, че има много симпатии към него. Аз лично имам изключително приятни спомени от контактите си с него, но в крайна сметка пак се връщат на това. Оценката за един пилот идва на базата на страшно много компоненти и част от тях просто не работеха в полза на пастор Малдонадо, защото бяха свързани с представянето му от една страна, от друга страна с финансирането му, с начина му на работа и така нататък. Иначе мисля, че в цялата история на Формула 1 2012 година победата му в Барселона ще остане като един изключителен момент, защото беше нещо много, много специално за целия спорт. Благодаря на Наташа за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.